от YouTube, аз съм Валерката MC и днес снимам в YouTube България епизод номер 1 след рестарта. Така, ето тук ви спамва, когато спишете паролата, влизате и малко по-напред, който е бил с ранг, ще се го получи, и малко по-напред са правилата. Ако искате в Action Server IP mccommandscp.eu, нямаш право да използваш всякакъв вид бъгове, нямаш право да спамиш, нямаш право да спамиш с червени букви, нямаш право да използваш хакове, мод, фейксри, нямаш право да псуваш и да рекламираш, нямаш право да правиш иконите на други играчи. Така, минаваме през портала на вода и ни портва към спавна, или по-скоро там, където сме дошли. Да, ето тук е спавна, ето тук има сайт, тези са ранковете и старт команда, Kickstart, Skype България, отзад има APK зона, може да закупите на изборите ни от сайта, може да добавите на Skype и България, така тук е APK зоната, може да застанете така и излите APK, тук е стишено да чувства, аз няма тук и нищо не случва, още съм беден. Аз съм Центурион, само да видя, да, ето Центурион, Валерката MC. Аз съм накрая, естествено. Да, тук виждаме гърдата. Доколкото знам, той е админ. И така ми се струва. Но както да е, сега няма да го търсим. И така, тук гъби, сега ще го разведа из целия спаун. Така, тук на всеки едно може да спарите животни без кокошки, само крави и прасета. Тук естествено има дупка, която не е никак лоша, даже е доста хубава. Да, тук следете, тук се бъдат най-големите дупки надолу, но те са само почвени. Тук на всеки, аз сега слизам само да ви покажа. Хайде. Опа. И обратно. Така. И колко да ви прави дупката, след се изгоре. И тук долу също има дупка, която е за PvP отново. Добра дупка. И добре се получи. Да, и все това е. Така, като напишем на спаун, спаунва точно на това място върху тази лампа и продължавате напред, където се върват най-добрите битки целия сервер. Точно там който има замък, който е само за най-добрите. Както гледам няма сега. И в принцип има доста хора, тук се водят само фулки. Там е едно доста голямо дърво, доста голям крайно. Тук има езерце, което е нечисто. И тук още някакъв ръка, както е един тук тема, батър и така е това. Аз бях батка, не намазах. И цветеняк, естествено. Да. Така, нека да разгледаме дървото. Добре се е получило, но това дърво мисля, че няма как да се качите. Но това дърво вече е друга работа, което е 10 пъти по-голямо. Няма просто какво коментирам. Се качвам, докато светът не свърши. И да. Тук следи. И още качваме. И се качваме. И качваме. И там може следи. Се ослабвам. Много яко се е получило, слиза целия спаун.
Вижте какъв хубав декор, какъв дизайн само. Те измисля от Crossfire. То не е Crossfire, ами от Google сигурно. От Google предполагам. Там има някакви къщи, предполагам някакви селци. Не знам, не съм ходил. Тук някакъв мост от славове, таваните от славове естествено. И да, тук е някакви къщи. Да, това предполагам и прилича малко на затворно, на селци става, на мини селци. Много яко се кончи. Така. Сега имаше едно корабче. Не е много голямо от там. Не е никак голямо, но е хубаво за пилки. Бакъл. В сигурно трети или четвърти епизод ще видите как се бива, предполагам с кръгчовете, естествено. И с легендарка. И епизод ще има и предполагам през една-две седмици. Най-вече. Маската. И умрях. Не е сигурно дали съм умрял. Ето това е кораба. Не мога да ви го покажа. Ето там видяхте откъде се качвам. Там може да продължите и там долу. Да. Общо това е. Така, нека да разгледаме ларповете. Има 4 ларпа, Warp Enchant. Той, доколкото мисля, горе спауна. Да, ето отгоре спауна. Тук има за 30 левел и за по-малки левели, естествено, крафтинг тейбъл, славове, пенсови и всякакви работи. Много хубаво се е получило. Да. Gold, Glowstone. Въобще като цяло целия спаун е, въобще целият сервер е доста добър. Аз имам някакво много петхонче. И после ще го покажа. Опа. Warp Nether. Тук се ходи само за материали. Не знам дали има пилки, не съм пробвал. Отивайте само за материали. Netherworld се разпактирва на всеки 2 седмици. Моля да не строите. И по-нататък строим всичко, всеки е право. Тоест, Warp промоция, нека да видим. Промоцията е до 1 август, който е утре. Да, промоция е до 1 август, възползвай се сега. Купува се ранг за 12 лева, Креатуриан и печели с ранг за 18 лева гладиатор. Купува се ранг за 18 лева гладиатор и печели ранг за 25 лева консул. Това е Warp промоция. Нека да отидем на Warp ранг. Това всъщност е тук. Не така да напишем Warp ранг. Ще ни почне точно двете картина. Да, има хестек. 24 SMS. Има командите Тъпа, Бек, Трихомове, Делхом и Цветен Shift. Центурион 6 лева SMS. Има Feed, Си, 5 хомове, Repair и Workbench, естествено. Hitbomb Центурион 10 Bedrock, 10 диаманта, 20 enchant кюки. Има Креатуриан 12 лева SMS. Има командите MC, 9 хомове, Ender Chest, Head, половин стак Bedrock, половин стак диаманти и 1 стак enchant кюки. Гладиатор 18 лева SMS. Има командите Top, 15 хома, Nier, Spawner, стак Bedrock, стак диаманти, 2 стак enchant кюки. Консул 24 лева SMS. Има командите ник 30 кома, чат формат, удебелен ник, 2 стака Bedrock, 2 стака диаманти, 3 стака enchant кюки. Колкото знам на план, така времето е 3 месеца. Да, ето тук Repair, поправя свичането, Nier,
виждаш хората на колко метра са, колко разстояние, така телепортваш се до някой играч. Например, аз предполагам, мога да се почне да се деси. Да, но мога, например, да се портне сега и това, който се пише на вчера. Ето, портне на ник, така е прие. И сега ако ме портне фон си, ще го се бекне и ще го увеличам. Много това е на спална. Така ще да е. Тук се върнем да стигнем в края. Така. Сега дават си пълна страна и пълен живот до край. Си изчистване на инвентара, топ изкачваш се до най-високата точка, до която прецениш. Тук сега ако напиша топ, ще се кача върху спауна. Фит и нарязваш си. Така. Бек, връщаш се там, където си телепортнал. И където си телепортнал. Ender Chest може да се отваряш. Ender Chest е да си взимаш айтемите, примерно. Ник, сменяш си никнейма. MC ник, виждаш инвентара на някого. Например, MC Адам нещо си, но аз нямам тази команда. След слагаш си итем, който държаш като глава. Нека да пробваме, аз дали имам тази команда. Аз нямам типи. Дел Home, изстрелваш къщата, която си отбелязал. Workbench, може да взимаш крафтинг айтеми. Това е крафтинг тейбъл. Нека видим Workbench и ето крафтинг тейбъл. Аз имам тази команда, доколкото знам, къщата я няма. Да. И спаунер, можеш да смениш спаунер на даден моб. Като на скелетен, предполагам и всякакви работи. И това беше от мен. Както казах, в трети и четвърти епизод ще има хубаво PvP, ще има много бой, ще се подготвя, ще взема един прод 30, полшното и легендарки и така. Но на един епизод ще качвам, предполагам, през една седмица, или докато се развия до прод 30. Като аз често ще влизам тук и след това лято, често ще влизам и доста време излизам. Аз ще гледам да влизам по-често, и да се развивам, колкото има повече, да има по-бързи епизоди. Надявам се тук да е харесал, коментирайте, абонирайте се за мен, харесайте и чао!